Изборът на смартфон с ниска цена не е лесна задача. На пазара в България се предлагат стотици модели на знайни и незнайни марки, а критерият за ниска цена е строго индивидуален за всеки потребител. Ние от DigitalBG винаги се стараем да сме ви от помощ и да ви показваме всяко устройство в реалната му светлина, за да можете сами последствие да направите избора си. В това видеоревю ще ви покажем един непретенциозен смартфон с цена от около 300 лева, който има доста качества и малко недостатъци. Уважаеми дами и господа, LG Q7. Окомплектовката на телефона е базова. В нея, освен книжката с инструкции, имате USB Type-C кабел със стандартна дължина от 1 метър и 1,8 ампера зарядно. Q7 се предлага в три цветови разновидности – Aurora Black, Lavender Violet и Moroccan Blue. Ние тестваме последният, който изглежда доста ефектно, но за съжаление се цапа стабилно. Повърхността е гланцирана и наподобява стъкло, но реално е поликарбон, така че при изпускане по гръб повърхността няма да се напука. Приятно изненадани сме от факта, че LG са използвали метал за периферната рамка. Телефонът се усеща много добре в ръката заради заоблените си страни, овалните краища и извития 2.5D дисплей. Независимо от ниската си цена, Q7 изглежда премиално, с размери 143,8 на 69,3 мм. Телефонът се побира лесно във всеки джоб. Дебелината от 8,4 мм и теглото от 145 грама също са в норма. Директен линк към цялото видеоревю, в което разглеждаме дизайнът на бюджетният LG Q7, можете да намерите в описанието.